Колеги, започваме с втория панел. Назад сме с времето, обаче нещата, които ни показват, надявам се и за вас, са много интересни. На мене със сигурност направо се захласнах какво правят на Балканите и какво правиме ние. Но какво правиме ние, всъщност ще видим в този панел сега. Започваме с Геннадий Кондарев. На практика за земята инициира това, което Столична община разказва и с което много се гордее. Но няма да могат лично да ни разкажат днеска. Ще бъде опосредствено с една презентация. Но така или иначе Геннадий всъщност ще обясни защо се стартира тази инициатива с Столична община и район Нови Искър и какво е, какво предстои в нея. Аз специално благодаря на Асия, че прие отправената от мен молба много късно с нощи да фасилитира точно тази сесия, защото опасявам се, иначе наистина щях да ви втръсна, понеже поне няколко от презентациите ще да бъдат мои. Да, наложи се действително доста бързо да реагираме в последния момент, но се надявам да не пропуснем нищо от това, което и колегите от Столична община щяха да споделят с вас. Това ще бъде, разбира се, в следващата презентация. Как се стигна до пилотните проекти, какво се случва в България и какво предстои? Ще се опитам да начертая една картина пред вас, без да задълбавам в някакви свръхтехнически детайли или да се опитвам да влизам в темата законодателство пак прекалено задълбочено. Това, което се опитвам да ви опиша, са по-скоро базовите неща, които се опитахме да заложим в една програма с Асия. Още от 2012 година водим битка, дали, тогава датират официалните документи, с които искаме да се стартират програми, които таргетират проблема с неефективното битово отопление. Едва през 2017 година, така, след години усилия, решихме, че ще направим едно предложение към общини и към национални органи с идеята да разпишем буквално как си представяме една такава програма, една пътека, която може да бъде използвана почти на готово, за да се създаде действително една работеща програма и да се улеснят общините в цялата тази работа, която е свързана с създаването на архитектура на подобен тип мярка. Откъде идва проблема? Стотици хиляди домакинства в България са получатели на енергийни помощи. Една много противоречива мярка. Разбира се, няма как да оставим хората да студуват през зимата. Ние сме страна с континентален климат и имаме няколко седмици през зимата, особено които са изключително сурови. Гъстонаселени райони като София имаме температури, които стигат до под минус 20. Други части на страната са доста по-облагодетелствани по отношение на зимния климат, но със сигурност София и Северна България са с големи предизвикателства точно в тези пикови моменти на търсене на топлинна енергия. И проблема с енергийната бедност, знаете, България е на първо място по отношение на процент домакинства, които страдат от проблема, свързан с енергийна бедност. Тези домакинства, които получават помощи през годините, варират, но при всички положения са по няколко стотин хиляди. Мисля, че в рекордния момент са стигали до над 300 хиляди. Последно, едно от последните проучвания през предните години, които правихме, ги оценихме на 220 хиляди. По данни на МТСП, последно мисля, че са намалели допълнително, но проблема си остава и тези енергийни помощи се използват или за закупуване на електроенергия, която пак се използва по един доста неефективен начин с примитивни отоплителни устройства, или пък за закупуване на дърва и въглища, което е в тотално противоречие с идеята да се постигне малко по-добра градска среда по отношение на чистота на атмосферния въздух. Според последното преброяване на населението в България, 58% от домакинствата в страната, това е по данни от 2011, така че налага се да чакаме 10 години за по-актуална информация, но 58% от домакинствата в България използват твърдо гориво, за да си осигурят отоплението. Дали този процент е тръгнал нагоре или надолу, също няма как да знаем към момента. 40% от населението използва електроенергия, за да може да си осигури топлинния комфорт. Средният процент за Европа е 11% по отношение на използване на електроенергия. Тоест,
тук в България, а смея да кажа, това е проблем и на Балканите изобщо, електроенергията, която иначе трябва да бъде луксозната енергия, това, което да използваме за задвижване на уреди в домакинството, които имат друга роля, не това да ни отопляват, се явява един от големите консуматори. И винаги, когато съм разглеждал енергийни одити на сгради, които не са санирани, потреблението на енергия за отопление и за битова гореща вода на практика са около 90% от енергийните нужди на тези сгради. Твърдите горива, като проблем в страната, това, което горим масово, са всъщност нискокачествени въглища. Наблюдава се всичко, включително и въглища, които се добиват от незаконни мини. Сигурен съм, че всички сте чували за проблемите в Перник. Някои малки мини все още доставят почти безотчетно въглища в определени райони в страната. По отношение на дървата, битката продължава години, за да може да се наложат някакви стандарти, за това поне да се горят достатъчно изсушени дърва, така че този процес да бъде по-ефективен и да се намалят малко фините прахови частици. Това, което навсякъде се продава по търговските обекти, са сурови дърва, които са прясно отсечени и директно се продават. Оттам нататък вече и домакинства така ги складират. Аз виждам доста домове, които буквално под открито небе са нахвърлили нацепените дърва и се опитват да горят това гориво през зимата. Ситуацията допълнително се усложнява. По отношение на използваната електроенергия, нещата също не са розови, защото близо половината от електроенергията в страната се добива от въглишни централи. Ние горим едни от най-нискокачествените въглища в Европа. Сигурен съм, че като екологични експерти познавате много добре проблема. Много от вас, вероятно, се занимават и с правене на планове по линия на Конвента на кметовете, където сте виждали каква е енергийната интензивност на всеки мегават потреблена електроенергия в страната. И разбирате, че в целия свят тенденцията е към един енергиен преход, нещо, което е неизбежно и по отношение на промени в климата, и ако искаме да осигурим един по-качествен живот на населението по места. Една от тенденциите в бъдещето също е, че може би няма евтина енергия. Нали, възобновяемите енергийни източници бързо се превръщат всъщност в най-евтиния вид активна енергия и това, което не спираме да повтаряме, енергийната ефективност на първо място. Мегаватите всъщност са ни най-вероятно най-евтината енергия, сравнена в повечето случаи. Тук само ще превключа към един слайд, който заимстваме от Пловдивска енергийна агенция. Многократно съм го показвал, но той показва какво е негативното въздействие от различните горива за отопление върху качеството на въздуха. Това е по отношение най-вече на фини прахови частици, което виждате на азотни и на серни окиси, като виждате как са подредени различните източници тук. Давам няколко секунди само да разгледате, защото... Да. С най-ниски емисии, горени като гориво, което е горено локално, е природния газ. Въглища и дърва за огрев, виждате, са с най-сериозни емисии. Газьол и дървесни пелети, значително по-ниски емисии от тези източници, но все пак не нулеви. Така че в един момент, понеже след малко ще стигнем до йерархията на решенията по отношение на отопление, което предложихме, и пилотната програма, която беше изпълнена в район Нови Искър, залага на пелетни печки. Защо се стигна до избор на използване на дървесни пелети, а не на някой източник, който е с нулеви емисии? Защото все пак пред нас стои дилемата, и свързана и с опазване на климата. И в това отношение... Някъде загубих презентацията, така че ще сме на този екран. По отношение на емисиите на парникови газове, природният газ не е с толкова ниски емисии, въпреки че са по-ниски от въглищата.
И като организация всъщност се опитваме да промотираме една иерархия, която в един момент стигна до възможността да се промотират повече дървесни пелети, които макар и в двете категории да са на практика вечния втори, когато се съберат точките по отношение на избор на гориво, те се превръщат в едно нелошо решение. Защо настоявахме толкова за създаване на програми, които са свързани с енергийно ефективно отопление? Да, действително, енергийната ефективност като саниране на сградите е на първо място. Но както показаха и колегите от Западните Балкани, доста често всъщност избора е на тези нискостоящи плодове. Тоест, таргетираме многофамилни сгради, тези сгради, които на практика с всеки лев, който инвестираме, можем да постигнем най-голям ефект. И в един момент обаче крайградските райони, еднофамилните къщи, по-малките сгради остават с своите проблеми, свързани с енергийното си потребление, енергийната ефективност и това, което горят. И се създава един лош климат по отношение на чистота на въздуха, но се създава и един лош микроклимат в тези домакинства и няма програма, която да се занимава с този проблем. Защо в тези сгради не е толкова лесно да се таргетира енергийната ефективност? Защото това да санирате една еднофамилна къща, например, е доста по-скъпо, отколкото една многофамилна сграда, където хората споделят по няколко стени във вътрешността със своите апартаменти. И не е толкова лесно да се предвидят толкова големи инвестиции. Също така, ако, например, се прибегнеше до програма, която санира само една стая в тези енергийно бедни домакинства, може да си представите колко политици на местно ниво биха се натоварили с това да изкарат обитателите на тази стая или това жилище за няколко седмици, за да може да се проведе интервенцията вътре, свързана с подобряване на енергийната ефективност. И в един момент се оказа, че едно доста лесно решение и не чак толкова лошо е да се прибегне първо до подмяна на уредите за отопление. Защото интервенцията там е много малка, буквално за няколко часа става инсталацията. А това, което имаме като необходима инвестиция, го заложихме като технологични решения да бъдат инвестиции на домакинство в рамките на 2000 лева, което е една така доста прилична и позволима сума, така че наистина могат да се таргетират много домакинства. В нашата иерархия на предлагане на технологични решения, разбира се, в никакъв случай там, където съществува централно отопление, тази категория е извън всякакъв коментар, защото там, разбира се, тези райони трябва да си останат на топлофикация. Но за всички останали, там където се замества Кюмбе, особено в градски райони, решението на първо място предложихме да бъдат точно такива уреди на модерна биомаса, като пелетни печки, където емисиите на фини прахови частици в сравнение с една печка, която отговаря като емисии на изискванията по екодизайн, са до 10 пъти по-ниски. На инверторни климатици, там където не съществува технологично решение да може да се подмени досегашния уред с нещо, което гори и изисква комин. Говорим за подмяна, да кажем, в домакинства, които и до момента са се отоплявали на електроенергия, домакинства, в които хората са възрастни или болни, не могат да си позволят да носят чувалите с пелети, нямат складово пространство. Т.е. във всички тези случаи да се допуска възможността да се залага на решение високоефективен климатик, където също открихме, че на пазара има не лоши решения в рамките на 1500-1600 лева с инсталацията за енергийно ефективни климатици с клас А3+, например. Където се предполага, че буквално всеки вложен ват при стандартни условия води до около 6 полезни вата топлинна енергия. И вече като наистина последно спасение, особено в селски райони, където има риск през зимата от спиране на електрозахранването, т.е. една пелетна печка или един климатик могат да оставят хората на студено, ако си сменят кюмбето с тях.
предложихме да се допускат и такива печки за отопление или и отопление и готварски печки, които отговарят на изискванията на директивата за екодизайн, с изричното изискване, ако не съществува подходящо място за съхранение на дървата, така че те да могат да съхнат поне 2 години, да се допълни тази програма с изграждане на навеси за това гориво. Някои други специфики на предложената от нас програма бяха да се тушира риска с това печките да не бъдат стопанисвани добре или пък в някакъв момент, не дай си Боже, защото голяма част от бенефициентите са възрастни хора, ако хората починат тези печки просто, след година-две тези печки просто остават там в това жилище, без да се таргетират енергийно бедни хора в него. Или пък риска от това да бъдат разпродадени печките още през първия отоплителен сезон. Това, което предложихме за да се тушира този риск, беше общините да запазват собствеността и това е нещо, което беше приложено и в пилотната програма на Софийска община. На практика нашето предложение беше собствеността да се запазва в продължение на 5 години, което е достатъчен период за пълно изплащане чрез икономиите на тези уреди, независимо, че те ще служат още дълги години. Това, което беше приложено в рамките на пилотния проект, беше такъв 3-годишен срок. Начина, по който това е оформено по линия на вещно право, е с така нареченото безвъзмездно отдаване за ползване. Съществува такова нещо по българското законодателство във вещното право. Беше проучено от юристите и това беше нещо, на което заложиха. За съжаление, например, сега по новата програма, по оперативна програма Околна среда, научихме, че планираното голямо финансиране от над 55 милиона евро няма да предвижда това запазване на собствеността, което за мен гарантира по-добре интереса на общините и това да се създадат ни хубави работещи програми. Там директно уредите за отопление разбрахме, че ще се предоставят на бенефициентите като грант. Пилотният проект, който се случи с Столична община, имахме късмета точно тогава да влезем в контакт с заместник кмета по околна среда, Йоана Христова. Оказа се, че те отдавна са мислили за създаване на подобна програма, така че в момента, в който дойде нашата инициатива, много съвпадна с това, което и от Столична община искаха да направят. Бяха отделени 70 000 лева от бюджета на Столична община, които средства бяха достатъчни за покриване на за предоставяне на пелетни печки, инсталирането и осигуряване на гаранционните условия и обслужване в рамките на 30 домакинства. Района, който беше избран, беше район Нови Искър. Тук специално трябва да адмирирам усилията на Столична община и на района, защото ние първоначално се противопоставяхме на идеята тези печки да бъдат толкова концентрирани в определен район. По-скоро си представяхме по 5 или по 10 печки да бъдат раздадени в различни райони и да покриват различни групи от ползватели. Например, млади семейства, възрастни домакинства, където са възрастни хора и така нататък. Но в последствие се убедихме колко по-добре да бъде концентрирано това усилие, защото район Нови Искър си свърши доста добре работата с това да анонсира предлаганата пилотна схема и да осигури хора, които да участват в нея, както и с последващия контрол, който се наложи. Всички тръжни документи и документи за подбор и заповеди, които бяха използвани в рамките на тази схема, още миналата година бяха предоставени от Столична община и бяха качени на сайта на АСЕКОП. Може би някои от вас са виждали тези документи. Те са на ваше разположение да ги използвате и модифицирате, ако някои от общините ви стартира подобни програми. Тепърва нещата, предполагам, се развиват още повече с проекта по LIFE, който стартира. Знаем, има немалко амбиции от страна на големи общини и за участие по оперативна програма Околна среда в ОСПЕТ, където е предвидено финансиране точно за чистота на въздуха.
Други таргет групи, това, което открихме в рамките на пилотния проект, е, че всъщност има и немалко заможни домакинства, които в момента нямат стимул да сменят своите отоплителни системи. Предполагам, няма човек, който да не е виждал на големи билбордове как се предлагат едни инсталации за горене в домашна среда, едни големи горелки, които рекламата им е, те могат да изгарят всичко. И това го правят и по-заможни домакинства. Нали, доста често се обвиняват само маргинализирани групи в градовете за изгарянето на пластмаси, на гуми. Но всъщност и в София, в квартали като Бояна и така наречената Витушка яка, нерядко може да видите странни цветове на дима, които излизат от комините на тези домове и които се събират в този тежък смог, който се натрупва в столицата през зимата. Открихме, че голяма част от тези инсталации всъщност с малка инвестиция могат да бъдат променени, например, на пелетна или на газова инсталация. И отново инвестиция в рамките на 2000 лева, която частично може да бъде покрита от грант или пък да бъде просто нисколихвена или безлихвена схема за подпомагане, биха могли да осигурят стимул на тези домакинства да минат към едно по-екологосъобразно отопление. Извинявам се, че те прекъсвам. Доколкото си спомням, в презентацията за опита на Скопие беше казано, че цената на тези печки, отговарящи на екодизайн, е от порядъка на около 150 евро. Да или не? Не. Значи аз нещо не съм разбрала. Опитвам се просто да съпоставя стойността, която вие сте избрали 2000 лева с... Уредите, които Столична община предостави, са доста по-добри показатели като енергийна ефективност и като емисии от тези в екодизайн директивата. Тук трябва да бъдем откровенни и да си кажем, че екодизайн директивата поставя доста ниски условия. Общините, които искат да си решават проблемите с качество на въздуха, трябва да си поставят доста по-амбициозни цели. Защо е така? Първо, самата екодизайн директива беше приета преди известно време, тогава бяха други техническите решения, имаше вечните компромиси, които се правят в политиките и в крайна сметка в момента на пазара има много-много по-ефективни уреди, които и възвръщаемостта на инвестицията е доста по-добра заради високата ефективност. Така че моята препоръка към общините да не се целят към екодизайн директивата, да се целят към доста по-добри решения. Предполагам, обърнахте внимание на презентацията от Италия. Всъщност там екодизайн директивата, ако не се лъжа, в третата им средна категория, те имат 5 категории и тя е взета за среда, не за добра практика. Има 2 категории над нея. Тези за 110 евро на слайда печки са котлите от в Италия биха били класифицирани като категория 1. Хората получават субсидии за тези. Те дори не изпълняват изискванията на директивата за екодизайна. Ами да, премахването на perverse incentives, нали, на тези погрешни стимули е едно от първите неща, които винаги трябва да се направят. Знаете, това се отнася и за малката енергетика, и за голямата енергетика, и за решение от ниво домакинство до решение за голяма енергетика, където дори Международната енергийна агенция препоръчва максимално бързо да се върви отвъд субсидиите за фосилни горива. Тук съм пропуснал една от възможните таргет групи в бъдеще, но наистина крайно бедни домакинства, които буквално не влизат в никоя категория. Едно от в момента любопитните проучвания, което се опитват да направят няколко групи, е да кажем такива по-добри печки, като ракетни печки, дали не могат да им вършат работа, но нали, поне ние като организация имаме доста резерви в това отношение, защото това дори са инструменти, които не отговарят непременно не са сертифицирани и не отговарят непременно дори на екодизайн директивата и могат да бъдат абсолютни самоделки. Може да е някакво подобрение, но
се въздържаме от промотиране на точно това решение. Иво? Да, има решение на този въпрос. Всъщност, да не остане грешното впечатление, всъщност ракетни печки, включително и българско производство, има сертифицирани с доста по-добри показатели, включително по-добри показатели от палетните печки, които използваше Столична община. Там идеята по-скоро е да се обучават хора, които сами да се изграждат палетни ракетни печки, защото има технологическо решение, което е доста елементарно. Един човек с въркшоп от един ден би могъл да се справи. Разбира се, има риска след това да направи най-добрата ракетна печка, но не трябва да се спира в тази посока и да се работи, защото за маргинализираните групи ще бъде изключително трудно в един момент дори да си позволяват пелетите, дори им се сменят пелетните печки. Затова, може би, хора, които живеят в палетните печки, имат едно предимство. Те могат да работят с клони от дървета. И ти, ако живееш в една община, която е селска и има гора, дори без да сечеш, можеш да си набавиш гориво от дървесина, която е на широко разположение. Но това са някакви детайли. Да. Брането на дърва е известно. Да. Само исках просто... Ето, забравих си мисълта, извинявам се. Добре. Другото, което искам да кажа, средства има. Има и за малки, и за големи общини, защото в разговори с общини постоянно чувам така по-скоро да се предоставят аргументи защо не може да се направи подобна програма, отколкото дайте да намерим начин как да го случим. Действително, оперативна програма Околна среда ще бъде отворена и е отворена, даже малко противоречива информация достига до мен за това, доколко е достъпна в момента мярката, но ОПОС ще таргетира само големи общини, които в момента са потърпевши и като наказателни процедури за качество на въздуха и които са създали своите планове за управление, за качество на атмосферния въздух. Сетих се, кое иска да попитам. Какво наричате ракетни печки, защото може би не всички разбират това, което вие си представяте? Най-добре е да проверите, трудно ще го обясна. Ракетната печка има специална дизайн, който е, как да кажа, образен, като едното е отрязано. Това е горивна камера, която на практика осигурява допълнително изгаряне на газовете, изключително високи ефективни, с изключително ниски емисии. Най-добре е потърсите в интернет. Защото... Да, има... Това е много елементарна система, която обаче работи доста добре за доизгаряне на димните газове, поради специално завихрене в камерата. В началото на 80-те години е изобретена от един италианец, който я промотира като решение най-вече в селски райони, в развиващи се страни. Може да проучите, има български производител, вече втори. Единият включително има със сертифицирани показатели за емисии, за КПД, поне на основните модели, които показват доста, доста добри резултати. Пак казвам, по-добри от напелетните печки, които Столична община използва. Там има друг недостатък, зареждането. Там се изисква по-често зареждане, докато пелетните са автоматизирани системи, които са по-елементарна поддръжка. Но за бедни домакинства, които могат да направят компромиси, да си зареждат по-често горивото, са съвсем не лошо решение и си заслужава общините да проучат и тази възможност. Програма LIFE предоставя, макар и не при 100% грант, възможност за финансиране също на подобни мерки, където естествено проблема ще бъде съфинансирането, но пък за това програма LIFE няма да дискриминира малки общини в случая. И още една мярка има в рамките на този програмен период по отношение на европейско финансиране. Това е в оперативна програма Региони в растеж, където мисля, че в рамките на около 10 милиона евро ще се таргетират еднофамилни къщи и енергийната ефективност там, включително и възможността за подмяна на инсталациите, но пак не съм на 100% сигурен дали... Но това ще е финансов инструмент. Финансов инструмент, да, за финансов инструмент, но въпреки всичко... Инсталациите не се подменят при региони. Беше предвидено при програмирането, ама явно е премахнато. Добре, благодаря, тогава ще си актуализирам презентацията преди да споделя финално. Затова пък предстоят бъдещи програмни периоди, за което искам да напомня, когато участвате в програмирането,
Сега следващата многогодишна финансова рамка на Европейския съюз има голяма вероятност да предвиди изискване за до 25% алокация на средствата, които ще бъдат похарчвани по линия на обществени средства на Европейския съюз за неща, които са в синхрон с опазването на климата. И разбира се, нещо, за което така, според мен наближава все повече, това е реформата в предоставените енергийни помощи. Нашата идея, когато се зароди през 2017, беше именно да се преструктурират тези енергийни помощи, част от тях да отиват точно за подсигуряване, нали, за подмяна на инсталациите и с намалената помощ вече да се предоставя на хората, за да могат да си закупят пелети. Ще разберете доколко е по-евтино или по-скъпо използването на пелети в пилотния проект след малко от презентацията на колегата Ивайло Попов. Нещо, което искам да кажа, защото ние дори в рамките на организацията водим една постоянна битка. Нали? Пелетите те не са оптималното решение, пък преходно решение или изобщо трябва ли да се залага на това нещо. Аз поне съм на мнение, че те са част от отговора на проблема в момента и част от енергийния микс, който трябва да се промонтира. Разбира се, не е единствено решение, защото няма универсално решение. Но това, което в момента все повече се оформя като планове за енергийна система, която да може да направи със съществуващи технологични решения идеалния компромис по отношение и на опазване на климата и на това да имаме достъп до чиста енергия. Разбира се, първият проблем, който трябва да бъде разрешен, е складирането на енергията от възобновяеми енергийни източници, защото те вече са по-евтини, но проблема е именно батериите, които използваме. И все повече плановете и това, което се чува на европейската сцена, е, че се върви към система, която ще залага доста повече на електролиза, на излишъците на излишното електричество от произведено от възобновяеми енергийни източници. Преход точно към след електролизата, нали, се добива водород, който може да бъде складиран и част от това гориво също след това в химически заводи се преработва и до метан, такъв екологичен нефосилно гориво, в случая, който да се използва пък в транспорта, да кажем, като прекурсор за горива в авиоиндустрията. За да можем да си осигурим действително и един транспорт там, където не може само да се отговори с електромобилност, например в авиацията, с една такава система. И другия вариант, нали, пак тези излишъци на трупа на складираните газове да бъдат използвани за директно изгаряне и осигуряване на отопление. Тоест, това разделяне на системата, което виждате на тази схема, е нещо, към което европейските планове през последните години започнаха да изкристализират и вероятно ще вървят. И нашата енергийна система е добре също да отправи малко поглед в тази посока. Някои от вас вероятно са чели плана за енергия и климат на България, където страната в първата версия, която беше споделена, без особена стратегическа оценка на последиците и на ефектите от този план, изглежда, че е абсолютно всеядна по отношение на фосилни проекти, защото нито планираме изход от въглищата, нито планираме развитие на използването на гъста като преходно гориво, а по-скоро всичко, което може да се използва за транзитиране на газ или за добив от нови източници на нашата територия и акватория да бъде използвано. И разбира се, няма как да се отговори на това, което е целта на този план, т.е. да следваме целите, които са поставени в Парижкото споразумение. Това беше от мен. Сега веднага почти преминавам към едно видео, което по-скоро представя човешките впечатления от пилотния проект в община Нови Иска, след което малко по-хладнокръвно ще минем пък към резултатите от нашето проучване. Направихме интервюта с всички 30 домакинства, които са участвали в тази схема и за резултатите след малко ще ни разкаже Ивайло. Само моля за секунда. Казвам се Детелин Георгиев. Тук живея от 75-та година. До тогава, докато дойде печката, се отоплявах на
дърва. Като това беше си отоплението за всеки един, не само за мене. След като чухме за програмата за печките, бъдещето на пелетите вече навлиза все повече и решихме, че най-удобно ще е за нас, тъй като ние вече не сме да за тежко да дигаме за това, за това. И решихме, че на пелетите ще ни е най-удобно. Преминахме, имахме щастието за печка да ни бъде предоставена. Преминахме на пелети и сме много доволни. Препоръчвам на всеки един, ако не знае, да дойде, да види, да се увери каква е истината и да заповяда да се облагодетелстват с този вид турят, който е дава топлина, уважавани и не ми се кара. А преди колко кубика дърва отиваше на един сезон за тия 65? От 8 до 10 кубика дърва ми отиваше на сезона и с тая голема хамалодия, която беше да ги прехвърляш по 3-4 пъти, едно чувалче пелети, което го донесеш тук на запечката, е много по-лесно, отколкото и топлината е същата, не е по-малка топлината от дървата и е равномерна и като заредиш печката, не я пипаш по 24 часа. Я си знае и си я топля. А колко гориво отиде пелети за този сезон? За този сезон ми отидоха 100 чувала, за като имате предвид, че да кажем, ако е била 5 месеци зима, така, както сме почнали да палиме, докато сме спрели да палиме, са отишли средно от 20, около 20 чувала на месец. Това са тони 100, половина. 100 чувала, това са тони половина, тони половина за 5 спрямо... месеци по 20 чувала, а 20 чувала по 15 кг са 300 кг. Да. Значи тони половина пелети за комфортно отопление, да, без да се лишавате от нищо, спрямо 8 до 10 кубика дърва преди. Да, както да, да. Там ще го точно. Гилка. Да. И сте на 80 и колко години? И 3. На 83. Жива и здрава. На какво отопление бяхте преди? На левика, да, на дърва. Да, на дърва. И сега се с пелетна печка. Да, съм с това. И доволна ли сте от тая пелетна печка и препоръчвате ли на други хора да си сменят печката? Доволна съм и препоръчвам на всички, особено на всички млади хора да си вземат такава печка с пелети. Защо? Как ви? По-лесно ли ви е да я лесно, чистите? Лесно, удобно, уютно. И не бихте я сменили и върнали там? Никога. Тая печка. Добре. Благодаря много. Много по-различно от предишната ми печка и тая. Преди това на каква печка? На тюмбе. И какво горихте? Дърва и въглища. Дърва и въглища. Не, цени. Дърва и въглища. Зареждам с дърва и отгоре въглища. А сега по-леко ли ви е с тази печка и препоръчвате ли на други хора да си сменят? По-леко е и препоръчвам на всички, които ме питат. Вичо чисто е тиш. Няма да лай въздуха. Добре, благодаря ви. Стоян Балабан. Стоян си ти. Да. Ми? Позволяваш ни да ползваме това видео, нали? Да. Да. Как го намираш различно сега? Как се справиш с тази печка? При това положение, с тия дърва и въглища, е много големо значение да си вземат някакви такива печки с напалети. Сипаш чувала и забравяш. Няма да носиш, няма да се таковаш екологично чисто. Това е положение. Ти как се чувстваш тая година, като мина на тая печка? Идеално. Да. Температурата се поддържа постоянно. Чистенето е много лесно и много бързо. И... От там нататък всичко си върви както си трябва. Благодаря ти. Доктор Ливайн може да ви заведи за реклама.
Не всички хора бяха толкова словоохотливи да бъдат, да бъдат интервюирани. Нито пък аз съм особено добър интервюиращ. Но още за два забавни случая ще ви разкажа. Имаше една много набожна възрастна жена, която се оказа, че дори ни е включила имената в ежедневните си молитви. С благодарност за печката, която е осигурена. И един друг възрастен човек пък ни казаше, като сложихме тази печка и като почва отоплителния сезон, абе, нещо се залежах октомври месец. 4-5 дена си лежах на кълката и въобще не знам откъде ми се събра това свободно време. И по едно време зацепих. Аз всяка година цепя дърва по това време. Така. Добре. И след това наистина зарибяващо видео, вие можете да го пускате по много телевизии. Ако има някоя телевизия с кауза, сигурно ще приеме и да го прави безплатно това. Но сега, разбира се, тук мене ме наведи и на една друга мисъл. Лобирате ли вие за пелетите и да не би да сте някаква лобистка организация на производителите на пелети? Защото такива мисли сигурно са минали през главата на доста хора, които чуват за вашия проект. Абсолютно. И единственият човек от лобито, който е за обвинение, съм аз, защото пак казвам, в организацията имаме страшно много вътрешни спорове точно какво да промотираме, дали е окей да промотираме пелетните печки. Просто този спор ще продължи. И това не е финалното бъдеще на енергетиката и на отоплението, но за момента е един много хубав скок, според мен, в качеството на живот на хора, които до момента са се блъскали да поддържат отоплението си на дърва и на въглища. И е нещо, което можем да си позволим по отношение на обществени финанси. Иво е с малко повече резерви. Да, сега всъщност... Да. Аз бях обещал, между другото, на Ася да подготвя малко повече тази информация, но всъщност моята презентация беше най-пострадала поради сглобяване на всичко останало. Накрая обощара ходи бос. По 8 киловата са тези печки. Те могат да осигурят, нали, предвидени се да отопляват само едно помещение, макар че в по-малки жилища, като се отворят вратите, хората разбрахме, че си отопляват и други стаи. Тоест няма въздуховоди, нямат водни ризи. Идеята е те да бъдат наистина заместител точно в домакинства, които са получатели на енергийни помощи. Където енергийната помощ се изчислява, затова ще могат и домакинствата да си осигурят отоплението за една стая за отоплителния сезон. А готвят ли на тия печки? Ами може да се готви бавно на тези печки. В смисъл може да, като поставите нещо отгоре, да се доведе до температура на кипене, но производителите със сигурност не го препоръчват, защото ако се залее печката не е особено добре, т.е. повечето хора не ги използват за готвене в момента. Има по-скъпи варианти на пелетни инсталации, които могат да имат и камера за готвене, но това също не беше предвидено в рамките на този проект. Добре, продължаваме сега с Ивайло Попов от За земята, който всъщност, освен това удовлетворение, което видяхме от ползвателите, ще ни каже какви са числата и резултатите от този експеримент и дали наистина си заслужава. Да. Само няколко думи преди да започна с това. Аз съм от екип Въздух и съм от лобито на термопомпите. Екип Въздух смята, че когато има възможност, следва да правим преход към термопомпи. Разбира се, в някои случаи това не е удачният вариант и съм съгласен с Гената, че няма подход, който да е универсален, да кажем, само пелетни печки, само термопомпи или само еди какво си, но не трябва да се уливаме по пелетните печки и да не мислим за другите решения, когато са възможни. Преди да започна с анкетата, и за да не забравя да ви кажа, Геннадий по време на интервютата така беше доста провокативен към хората, както видяхте, ги насочваше. Не е било така по време на анкетирането, а тук се налагаше, защото тези неща първо бяха разказани доста по-така безпристрастно за анкетите, но после, понеже трябваше повторят някакви неща за камерата и те са се чудили какво да говорят и Геннадий ги е подбутвал.
при анкетирането не беше по този начин. Манипулирали сте ги, ама не много. Шегувам се. Да. А между другото, въпросите за анкетите бяха консултирани с социолози, които работят. Така че да бъдат минимално. Аз отговорите, които ще ви представя, няма да бъдат, данните, които ще ви представя, няма да бъдат в реда на това. Защо го казвам? Защото някои от въпросите идваха накрая, именно за да не изманипулираме хората, с първите въпроси, да ги подведем за другите. А тук за цел за по-логично представяне съм преформатирал реда. Преди да започнем с анкетите, искам само да ви обърна внимание на някои неща, които смятам, че на общините могат да бъдат полезни от нещата, които горе-долу през последната година сме направили за земята, свързано с темата с въздуха и политиките, свързани с въздуха. Това, което виждате, е един доклад зони с ниски емисии за битово отопление. Това се опитахме да съберем опит от други страни, как са регулирали нещата, свързани с битовото отопление, именно с цел да бъде намалено замърсяването на въздуха от битовото отопление, като има най-различни подходи. Опитали сме да се дадем някои различни подходи от някои страни, за да може да се видят какви са плюсовете и минусите и да се търси българския вариант. Един доклад, който бяхме, така да се каже, провокирани да направим, е филтър, свързан с филтрите за комини. Знаете, че по едно време имаше доста силен така една тенденция да се върви към поставяне на филтри на комини. Всъщност за повечето експерти, които имат опит с темата, беше повече от ясно, че това не е решение за българските условия. Филтри за комини се ползват в общества като Швейцария и подобни, където филтъра за комини е последна мярка. Първо се е решил въпрос с горивната система, използват се модерни горивни системи, използват се изключително качествени горива и като последна мярка се харчат едни значителни средства от богатите общества, за да сложат филтър. Предполагам, че все още има общини, които мислят дали да слагат или не филтър. Горещо им препоръчвам да прочитат доклада, защото според нас ще се изхарчат парите изключително неправилно. Всичките тези доклади са правени от експерти. Това не е просто наше мнение. Това са работени от хора, които така имат доста сериозен бекграунд и технически познания също така. И последното нещо, което искам да ви представя, е един доклад, базиран на социологическо проучване, което ние поръчахме през септември 2018. Септември беше проведен, октомври имахме резултатите и на база на него имаме едно проучване, което показва каква е ситуацията. Това е национално представително проучване. Има някаква информация по региони и така нататък, но представителността е на ниво България. Изключително ценна информация излезе от него, както по отношение на каква е ситуацията, с какво се отопляват хората, какви количества употребяват и така нататък, което не може да замести информацията, от която имаме от 2011 година, но докато чакаме следващата, според нас е една доста добра информация. За преброяването става въпрос. За преброяването, да. Да, окей. Окей, приключвам с това. Препоръката ни е, ако правите програми за свързани с подмяна на уреди и така нататък, всяка община си направи социологическо проучване, не е скъпо, особено ако е на общинско ниво, ще бъдете, за да съберете. Има изключително ценна информация какво биха приели хората и какво не биха приели, което според нас е изключително важна информация за успешността на една програма. И понеже нямаме много време, минавам бързо към същината. Как е фото? Как да пусна? F5, опитай. Добре. Минаваме към резултатите от анкетата. Да кажа, че ние планираме и доклад да публикуваме по темата. Може би до един месец имаме доклад, който ще може да прочетете така с пълните данни, целият анализ. Тук съм извадил някои ключови неща. Анкетата беше направена април месец. Започваме с едни по-общи въпроси, които изследваха това дали най-общо казано бенефициентите са били доволни. Подчертавам, че имаме 30 анкетирани, на някои въпроси имаме по-малко отговорили, това значи, че не всички са дали отговор на въпроса. В случая виждате, че 29 човека са доволни от програмата, само един не е доволен и общо взето от човека, който не е бил доволен, всъщност в някои от по-детайлните отговори, които ще видите по-натам, всъщност за някои елементи е доста доволен, за други не. Крайната му оценка, че не е доволен.
Нито един от отговорилите не казва, че се откаже от програмата. Както разбрахте, тя е с 3 годишна. След това най-вероятно ще има възможност да запазят уредите или не. Никой не е казал, че ще иска да се откаже от това нещо. И малко по-детайлни въпроси. Първия въпрос такъв е дали са били доволни от това как фирмата, която инсталирала, си е свършила работата. Виждате, че имаме 13 много доволни, 13 доволни, общо 26 доволни човека и един средно доволен, един недоволен. Общо взето има изключително добри отзиви към обслужването на фирмата, с много малки изключения, но има изключително недоволни към качеството на продукта, за което ще стане малко по-късно. И недоволният човек в случая, който виждате, беше по-скоро недоволството му беше дошло от това, че се е наложило три ремонта, три идвания и подмяна неща да се правят по реда му. На въпроса имаше ли безпокойство при инсталирането, няма нито един човек, който да е посочил, че с нещо има някакви проблеми, всичко се е случвало бързо и добре, хората са били учтиви от фирмата, които са работили. По отношение на удобството, дали са хората са доволни от въобще това, че имат пелетна печка спрямо предходния си начин на отопление. Виждате, че 9 човека смятат, че е много по-удобна, дават най-крайно положителната оценка. Двама смятат, че е по-неудобна, обаче тези двама преди това са били на ток. Съответно, разбира се, дори и пелетната печка с ниска поддръжка изисква някаква поддръжка и те го отбелязват това в анкетите, казват да, но е малко по-неудобно. Дори и тези, които са били на ток, казват, че не е голяма разликата. А 18 души не са дали директен отговор на този въпрос, т.е. да кажат на този въпрос, но на по-детайлните, които ще видите след малко, са давали положителни отговори, което ни позволява да кажем, че те са в една от двете категории. Или че е по-удобна, или че е много по-удобна, защото по всички такива под въпроси на този въпрос са давали положителни отговори. Общо взето, вие видяхте в интервютата, защо са по-доволни, защото е по-лесно, по-леко е, по-чисто и по-удобно е. Един човек казва, включваш копчето и забравяш, нали? Това е изключително важно и поддържа температура, която настройваш и тя я поддържа. Няма преохлаждане, няма изтодяване на дома, поддържа си съответната температура. След така, един от подвъпросите съм представил тук, свързан с това дали е по-лесно да зареждате, да чистите, да поддържате пелетната система, нали, обслужването най-общо казано. 26 човека казват, че им е било по-лесно спрямо това, което е било преди това, а 4 казват, че не им е било по-лесно. От тези 4-ма единият е бил на ток. Единият казва, че като цяло е окей, единствено това, че чувалчетата са по 15 кг, това е много възрастен човек и е проблем, но тя е намерила решение с малка кофичка си гребе и си слага като цяло удовлетворено, но все пак отговорила не. Единият отново казва, че проблемите всъщност не са от по-тежкото опериране, а излишно казва, че заради техническите проблеми, които се натрупали, това е създавало проблеми с работата на печката. И един човек казва, че иска често чистене, че си е съсипал проксмокачката. Тези уреди могат да се чистят с проксмокачка, но е хубаво да от проксмокачките, които имат филтри преди това, за да не отива директно в нещо. Има и специални приставки, да. Но не са ползвали такава приставка и не е доволен, защото проксмокачката отишва, което е една подсказка и тя ще дойде после в препоръките, че трябва по-добри указания за употреба на печките. Следващия въпрос е свързан с транспортирането и съхраняването. 28 човека казват, че е по-лесно. 23 казват, че е много по-лесно. Като един човек, който казва, че е по-трудно, пак е бил на ток. По отношение на достъпността на пелетите, реално имаме 14 човека, които казват, че е било лесно да си намират пелети, защото това беше една така въпросителна пред програмата, дали тези хора, като трябва да си купят пелети, ще могат да си намират и дали ще има достатъчно предлагане и така нататък. От всички, които отговарят, казват, че е било лесно. Един казва, не мога да отговоря, 13 реално не са стигнали до купуване, защото пелетите, които им е предоставила общината, са им стигнали за годината. Тони половина? Тони 100. Тони 100, извинявам се, да. За топлинния комфорт.
Вие видяхте в видеото един отзив, но това може би един от най-важните въпроси, как се чувствали по отношение на топлинния комфорт хората. 15 човека казват, че е било по-топло в жилището им. Един казва, че е било по-студено. И после ще разгледаме малко повече информация за него, все малко. 13 човека казват, че е без промяна или нещо друго. Като от тези 13, 12 казват, че по отношение на температурата не е имало промяна, толкова топло им е било и преди това, но казват, че изтъкват от тях повечето хора, че изключително предимство е поддържането на топлиния, равномерната температура, че проблемите, които са преди имали с преохлаждане и през затопляне не съществуват с уреда, използват термини като много е уютно с печката, много е приятна топлината и други подобни описания на усещането за комфорт. И има само един негативен коментар. Това е човек, който е работещ, ходещ на работа и очаква, че като се върне от работа и пусне печката, тя по-бързо ще затопли. От анкетата не става ясно и това си заслужава да се проучи допълнително. Най-вероятно пак е въпрос на инструкции. Тези печки имат автоматичен старт. Не става ясно от анкетата човека разбрал ли и защо не го е ползвал, примерно да си пусне печката да се включва един час преди да се прибере вкъщи. Нали? Общо взето единствения, който има негативен коментар, е свързан с това нещо. Е било технически разрешимо. По отношение на разходите за бенефициентите, сега ние тепърва в публикацията, която ще направим по-задълбочен технически анализ, но е доста сложно, защото това зависи от квадратури, всички имат различни квадратури, един е една стая тази квадратура, друг си отваря вратите и доста време ще отнеме да се опитаме да направим обективен технически анализ по отношение на разходите за пелети, но тук представяме тяхното субективно усещане. Ние сме ги питали според вас по-скъпо ли ви е, по-ефтино ли ви е с пелетите и отговорите са следните. Двама казват, че е много по-ефтино, 12 казват, че е по-ефтино, 6 казват, че е същото, 5 казват, че е по-скъпо, 1 казват, че е много по-скъпо и 3 не могат да отговорят, не могат да преценят. Като ние, тук съм дал някаква разбивка от тези, които считат, че е по-скъпо, 3 са на дърва, 1 излишно отбелязва, че той бил с много високо ефективна камина и преди това. И тук аз поставям въпроса, защо Столична община е решила точно на него да замени уреда и това също трябва да бъде обект на анализа, този, който си говорихме. Трябва да знаем каква е ситуацията. Има ли смисъл да сменяме уреди на хора, които са с високо ефективни камини, само защото ще вземат безплатно нещо ново и безплатно, нали? Може би по-удобно за тях в крайна сметка. Един е бил на въглище, отбелязва, че е малко по-скъпо спрямо въглищата, но излишно изтъква, че ако си калкулира труда за носене, чистене и така нататък, не би се върнал към използването на въглища. И един е бил комбинирано на дърва и въглища и казва същото, да, малко по-скъпо е отколкото беше преди това, но пък ако си сложат труда за цепене на дърва, транспортиране, товарене, ден и така нататък, със сигурност няма да ми излезе сметката. Това са, казвам, субективните усещания на хората за цената. Питали сме ги какво препоръчват на фирмата, която е изпълнявала обществената поръчка. Като цяло всички са доволни от поръчката, с много малки изключения, с малки детайли, но това, което се отбелязва и след малко ще го разгледам, изключително множество дефекти на уредите, които са били инсталирани. Освен това, отбелязва, че е имало, двама човека отбелязват, че не е имало обслужване през почивните дни, въпреки че това е било част от поръчката. Т.е. фирмата се е била ангажирала пред общината и през уикендите да има поддръжка, защото хората, когато разчитат само на това отопление и печката не тръгне в събота, това означава, че той до понеделник е на студено, ако няма алтернатива. И това не бива да бъде допускано, защото по някой път става въпрос за настройка, която само ако някой му дигне по телефона и му каже, натиснете това и това или направете това. Има голяма вероятност печката да тръгне и някои от случаите са били такива, които са хората казват по телефона ме инструктираха и всичко беше наред. Изключително сериозен проблем е липсата на инструкции на български език и достатъчно подробна. Това всеки, който реши да прави, изключително важно. Виждаме, че всички негативни коментари са били, почти всички, айде не всички, са били свързани с някакъв проблем, който те не са разбрали какво да правят с печката. Тук идва и проблема, че то не е проблем, това е
просто такива са били условията. Лятото е инсталирано, тогава са им направили инструктаж, но са минали около 3 месеца преди да дойде зимата, когато те почват да я ползват. Нямат подробен инструктаж, съответно хората почват всякакви трудности да изпитват. Някой дори не знае, че има отложен старт на печката. Тоест, ако някой от вас прави програма, това ще е изключително важно да изисквате много подробни инструкции. Изключително сериозни технически проблеми с горивото, с уредите и с горивото. 12 човека дават негативен коментар за пелетите. Още един човек докладва, че имал технически проблем пък с самата печка, който най-вероятно се дължи на горивото, защото е правил шлака и е гаснала печката. Геннадий е проверил, включително имаме проби, не знам дали ще ги даваме в лаборатория. Той видимо се вижда, че пелетите са некачествени. Един човек споделя, че купчината, която беше отдолу, бяха некачествени, а те, които бяха отгоре, бяха качествени. Тоест, това ни говори за някакъв евентуален умисъл в фирмата, така да си пласират едни застояли некачествени пелети. И много проблеми с уредите. Имаме общо 16 технически неизправности при 30 печки. Всъщност при 11 печки има, при някои до 3. Някои с 2 проблема, някои с 3 проблема. Хората с 3 проблема и не им тръгва печката, трябва да се отопляват, се сещате. Все пак, за да имат някакво, що го да позитивно не е, фирмата компенсирала с бърза реакция и така нататък. Другия проблем, който е, че най-честият проблем е бил с запалките, който на всичкото отгоре се оказва, че не е покрит от гаранцията. С експерти, които говорихме, Геннадий, който ползва, каза, че една запалка на така печка трябва да изкарва с години. Не е нормално на първия сезон да имаме 5 запалки подменени и да хората платят по 60 лева. Въпреки това, хората не се оплакват прекалено много от тези 60 лева, защото все пак цялата печка ми е била безплатно. Столична община обеща да ги компенсира в следващия отопление. Да. И препорък, последния ми слайд е за препоръките към общината. Първо ще представя препоръките, които самите хора дават. Те са по-качествени пелети, по-качествени уреди. Това може да го обобщим. Хората казват, че искат да има опции с въздуховод или водна риза, за да отоплява цялото си жилище, дори ако трябва да доплатят за това. Тоест, може да се замислите дали на бенефициентите, ако правите такива програми, да има една печка, примерно като тази, ако е безплатна, дали ако не е някаква по-сложна система с въздуховод и водна риза, най-вероятно би имало хора, които биха си взели и биха си ползвали за цялото жилище, което определено ще бъде по-добре и за въздуха, и като енергийна ефективност и така нататък, защото голяма част от хората, които са имали една печка и са отоплявали други помещения, другите помещения, ние това го виждаме в анкетата, са ги отоплявали с маслени радиатори, други стари кюмбета на въглища, т.е. решение има частично проблема в едни от стаите, други от стаите не има решен, затова може да се помисли за такава опция, дали хората, ако не искат по-скъпия вариант, да си го доплатят и да използват това нещо, тази по-скъпа система. Коментари от нас на база на анкетите, на база на целия ни поглед върху програмата с тези 30 печки. Във връзка с дефектиралите уреди и с проблемите с пелетите, препоръката ни е, когато има да се преглеждат внимателно гаранционните условия и да се изисква пълна гаранция за всички елементи на уреда, защото това е не просто, че ще бъде безплатно накрая за хората, това гарантира, че фирмата ще има ангажимент да предостави качествени уреди, когато знае, че всичко иначе ще трябва да отстранява сама. Да има качествени критерии за подбор на изпълнителите и механизми за отговорност към фирмите, глоби, неустойки по договорите и така нататък. Да има строг контрол, разбира се, дори ако се наложи да се заложи на ниво договори, че е възможно да се правят изпитвания на пелетите. Това се отнася по-скоро за доставчиците на пелети. Т.е. ако има технически отклонения от пелетите, които са зададени в програмата, да е предвидено в договора, че на база на лабораторен анализ ще има сериозни неустойки за доставчика, защото може би има намерение така от доставчиците си, казват, те хората ще ги получат безплатно, най-вероятно няма да им пука чак толкова много, може и така малко по-некачествени пелети да им предложим. Това според нас е недопустимо, защото в крайна сметка общината е платила пълната цена за качествени пелети. Според нас е много добре да се помисли за аналитична част от програмата и така техническо измерване, особено на по-големите програми, които сега Столична община и други общини планират. Говориме за реално измерване, поне в едно-две домакинства на комините, за да се видят реалните емисии от тези пелетни системи, защото има достатъчно изследвания публикувани, които показват големи разминавания между техническите характеристики и емисиите, зададени по документациите на пелетните системи, и не само на пелетните, на всяка
всякакви системи и измерени емисии в реално време. Това защо е важно? Защото ако тези програми се мултиплицират и мултиплицират и ако те се правят с цел качество за въздуха, каквато е, нали, е посланието и така, е хубаво общините да знаят реално колко намаляват емисиите от инсталиране на такива системи, за да могат в програмите си за качество на въздуха, когато правят аналитичната част, да правят качествени моделирания. Т.е. те наистина да знаят, ако заменим 1000 печки, наистина знаят колко емисии ще намалят, за да знаят дали за това трябва да си изхарчат парите или за термопомпи, или за нещо друго. Защото ако има голямо разминаване, каквото може да се очаква, това на практика ще са недостатъчно ефективно изхарчени средства и според нас, особено за големите програми, не е чак толкова скъпо. Има български лаборатории, които могат да го предложат. Един сезон на 1-2 комина да стоят уреди за измерване, да имаме реални данни, които да покажат в крайна сметка колко емисии сме спестили и да се помисли за алтернативи, както термопомпи, както включване към ТЕЦ, повторно включване, допълнително изграждане на мрежите и така нататък. Информация, само ще обърна внимание, че има най-общо казано, като казвам термопомпи, два вида. Едното са добри инверторни климатици, което също е термопомпи. Това са въздух-въздух термопомпи. Има... Да не говорим за тях. За климатиците предлагам да не говорим. Защо да не говорим? Да, те са... Окей, те са термопомпи, но... Да термопомпите, които изискват сондаж в земята, те имат значително по-висока първоначална инвестиция. Изключително цената зависи до голяма степен от големината на къщата, наличието на система при това, защото те работят след това с радиатори. Т.е. ако има изградена система, цената би била друга и така нататък. Трудно е в момента да се даде. При всички положения възвръщаемостта им е добра. Недостатъка на тези, които са в земята, те имат сравнително имат изключително ниски операционни разходи. Тока, който харчим за отопление, е изключително нисък. Проблем е с голямата първоначална инвестиция. Тя пак се връща достатъчно бързо, но въпрос, че трябва да разполагаме с ресурс за първоначално инвестиране. Не съм подготвен в момента да говоря с цени. Мога за следващ... Да чуем Денис какво ще ни каже. Но възвръщаемостта, това е ключа, възвръщаемостта е добра. Окей, благодаря. Да. Денис може би има повече информация подготвена. Нашите изчисления се основават на опита на Хърватия. Има един фонд, който е за подмяна на печките. Какъв е... За какви термопомпи говорите? Има три вида термопомпи. Може да са въздух-вода, вода-вода или вода, която е под земята. Инвестицията да се копае по-висока, но тази цена намалява с времето. Вече не е толкова скъпо. А по отношение на възвръщаемостта, трябва да се каже, че ефективността е много по-добра. Защото въздух, вода е по-малко ефективно. Защото се има вариации във въздуха. Инвестицията между 6500 евро. За какви термопомпи? За всички видове термопомпи. Инвестицията е 6500 евро. Трудно е да кажа точно, но варира между 6-7000 евро. Говорите за вода-земя, да, или въздух-земя, зависи от капацитета на системата. Зависи от това какво правите със съществуващата система, защото понякога заменяте един котел, който може да е на въглища, с друг котел, така че може би да се наложи да промените съществуващата си система, за да сложите нова. Качеството на помпите в момента е следното. 1:4. 1 киловатт консумирана енергия, 4 отдадена термална. Преди една година беше 1:1, така че ефективността се подобрява, технологиите се подобряват и това е бъдещето. Това забравих да го кажа. И беше в основата на моята кампания. Не е необходимо да изгаряте неща, за да се топлите. Не трябва да си мислите, че единственият начин да отоплите къщата си е да изгаряте нещо. Има по-ефективен начин, ако го правите с електричество. Да, но електричеството се произвежда как? Като се изгаря нещо. Не, не е така. Защото отново става въпрос за енергийния преход.
предполагаемото бъдеще е друго. В бъдеще ще имате соларни панели или генератори, нещо, което да предоставя електричество за термопомпата и няма нужда да се върза ни към електрическата система на страната. Имате възможност да поставите въпроси по темата. Два въпроса, време, защото трябва да имаме и още една презентация. Така че използвайте минутките. Има ли някой, който вече се ориентирал, някоя община, която... Всъщност, кои са общините? Има ли от тук общини, които ще могат да кандидатстват? Има, разбира се. Бургас са първите, които виждам. Пловдив най-вероятно също. Имате ли вече някакъв, как да кажа, напредък с програмите и мерките? Извинявам се, не чух. Казвам, че Лайския проект тече. Всъщност е още твърде рано. Полските проекти, нашия специално, на 30 май беше подписан договора, така че за там няма какво изобщо да коментираме. По отношение на проекта това е, на Лайф... Кой проект е? Не за разработване на програма за качество на атмосферния въздух? Не, говорим за инвестиционните проекти, за подмяната на мерки, прилагане на мерки за намаляване замърсяването на въздуха. Да. Така че наистина на този етап е твърде рано да се говори. Сега в момента по проекта по Лайф текат проучвания на гласите на хората, подготовката на документацията за обявяване на обществена поръчка за доставка на станции. Не. Паралелно с това събирането на информация. Наистина е твърде рано да се говори. Аз се извинявам, този въпрос изпревари всъщност презентацията, която имаме на проекта Live. Ако искате да я пуснем и след това въпроси. Да, даже ще съкратя малко тази презентация. Всъщност вчера в ситуация, в която презентаторите от Столична община се наложи да отпаднат в последния момент, имаме предоставена от тях презентация, която доста подробно съдържа цифрите. Нея ще я получите в рамките на комплекта документи и презентации, които предстои да ви бъдат споделени. Сега ще пусна едно кратко, не много кратко, но аз ще го съкратя, интервю с Силвия Горанова, която е експерт от програма LIFE и която отговаря за мониториране на същия този проект. Мисля, че това, което тя има да сподели, е доста структурирано и има какво да разкаже за самия проект и за участниците. Здравейте, казвам се Силвия Горанова и отговарям за наблюдението на изпълнението на интегрирания проект. Извинявайте за шумовите шумове. С акроним чрез въздух. По LIFE всеки проект има кратко наименование и на този проект той е Clean Air, чрез въздух. Това, което мога да кажа, е, че това е една чудесна и така много амбициозна инициатива на Столична община, заедно с още 5 общини. Това са Бургас, Русе, Велико Търново, Стара Загора и Монтана. Те кандидатстват и получават одобрение с интегрирания проект за въздуха. Всички тези общини са в списъка на общините нарушители на емисиите на фини прахови частици. Така че се адресира един проблем, който е, както знаем, сериозен в България. Знаем, че срещу България има и наказателна процедура в Европейската комисия по въпроса за въздуха и по-точно емисиите на фини прахови частици. Това, което е интересно да се каже, че това е първият интегриран проект по LIFE в България. Европейската комисия насърчава държавите членки да разработват и да кандидатстват с такива проекти. Интегрираните проекти са мащабни проекти, които имат принос към задаване на параметрите, провеждане, изпълнение на политики в сектори екологични, в които държавите имат предизвикателства, каквато е темата за въздуха в България.
това са проекти на по-висока стойност в сравнение с традиционните или малките проекти по програма LIFE. Общата стойност на проекта е над 16 милиона евро, като следва да се отбележи, че само 60% от тези средства идват от програма LIFE. Останалото финансиране се осигурява от общините, получатели на помощта. Друго интересно е това, че продължителността на проекта е голяма, той е много амбициозен, състои се от няколко фази. Първата от които е по-аналитична, в продължение на година и половина се очаква да се направят анализи, проучвания, така че да се фокусира помощта, действително да се гарантира, че по най-ефективен начин ще бъде насочена тя за преодоляване на проблемите с качеството на въздуха. През втората фаза пилотно ще се изпробва подмяната, процедурата и така наречената схема за подмяна на отоплителни устройства в тези общини, като ще бъдат подменени отоплителните устройства в 5000 домакинства. Става дума за такива домакинства, които все още използват дърва и въглища за отопление, като те ще бъдат подменени с по-нови и по-екологични начини на отопление. Като приоритет има присъединяването към газоснабдителна мрежа, топлофикационна, също така са допустими печки на пелети, които в по-малка степен замърсяват, отколкото, както знаем, старите печки на дърва и въглища. Много деликатен е момента с участието на гражданите и на домакинствата, защото действително проектът зависи колкото от общините, бенефициенти по този проект, толкова и от нагласата, желанието на гражданите да участват в тази процедура, да вземат участие, и именно заради това много важен елемент от проекта е повишаване на осведомеността на гражданите по тази толкова важна тема. Друг интересен елемент на интегрираните проекти е това, че те се насочват, че те имат амбицията, както казах вече, да допринасят към изпълнението на тези важни политики екологични. Така, например, в рамките на този проект, освен конкретните мерки в отделните общини за подмяна на отоплителните устройства, по този проект ще се извърши анализ на информацията, която е необходима за разработване на по-качествени програми, общински програми за качество на атмосферния въздух. Това беше и обект на преглед от екипа, който разработи Националната програма за качество на атмосферния въздух в рамките на разработването на програмата, което беше направено с помощта на екип от Световна банка. Бяха прегледани извадка от общински програми за качество на въздуха и бяха отправени препоръки за подобряване на някои аспекти в тях. Основно на качеството и надежността на данните, които са в програмите, което е изключително важно. Също така моделите, които се използват, за да се стигне до дефиниране на конкретни мерки, които да бъдат ефективни за решаване на проблема. В рамките на този проект, интегрирания проект по LIFE, това тече вече, защото проекта започна да се изпълнява, се направи анализ от каква информация се нуждаят общините, за да разработят качествени програми. И също така по проекта ще се предложи на Министерството един проект на наредба, който ще задължи институциите, носители на тези данни, тази информация да предоставят на общините, да ги предоставят на общините, за да може те наистина да съставят едни ефективни и качествени програми за управление на качеството на атмосферния въздух. Прекъсваме, защото първо дамата говори малко бавно, а нашето време е кратко.
За тези, които искат да чуят всичко, което казва, ще има такава възможност, след като си приключиме още нещо оперативно, което имаме да правиме. И това е едно общо събрание на СЕКОП, за да вземем едно решение, което е ключово и има значение. Сега бих предложила, наистина, ако имате въпроси, да направим това дискутиране по темата отоплителни печки, качество на въздуха, какво програмираме, какво искаме да променим и така, в каква посока искаме да тръгнем, да го направим сега, в рамките на още 10 минути. И след това да си направим общо събрание и след това, който иска, може да дослуша това, което ще се разкаже за проекта LIFE. Спирам го, защото все пак общините бенефициенти са 6, някои от тях са тук, познават си проекта. За останалите, може би водещото е това, че има такава програма, подобен интегриран проект от останалите общини, които са идентифицирани като такива с занижено качество на атмосферния въздух, биха могли да ползват този опит вече и да инициират най-вероятно аналогичен проект. Така че гледна точка на това, че бенефициентите на тая информация не са толкова много, затова прекратих това видео. Но пак казвам, можете да го видите цялото остатъка. Предлагам ви просто да използваме колегите, които са тук от Македония, от Хърватска, Босна и Херцеговина. Не, пак съм в издънка. Извинявам се. Днеска много грешки допуснах въобще, но ще ми прощавате. То с възрастта. Така се случват нещата. Също и Вайло и Геннади. И мисля, че е по-ценно да си поговорим с тях и да им зададете въпросите, които ви интересуват на тук присъстващите. Така че, моля, питайте. Има нови хора дошли. Здравей, Даниела. Изкушавам се да стимулирам дискусията. Но понеже твърде много днеска взимах думата. Николай, включи се ти. Беше интересно. Искате ли за някакъв вариант за комбинирано включване на... Тук просто основният акцент е, че говорим за едно ветрило от мерки, които трябва да се вземе. Или не е само една и две и три. Аз не бях от най-добрите слушатели, тъй като се налагаше често да излизам, но мислено ли е за някакъв вариант комбинирано използване на някакви по-големи системи? Тоест една система да се ползва от няколко потребители или пък нещо в кооперациите да се направи в тази насока? Да. За мен отговора на този въпрос е свързан с разработването на достъпни, нисколихвени или безлихвени финансови инструменти, основно може би с грантова компонента, защото в случая най-вероятно говорим за по-заможни домакинства. Пак казвам, идеята на първоначалната програма наистина таргетираше изключително крайно енергийно бедни домакинства. Естествено, че всички останали също имат нужда от подобни проекти и финансиране. Знаем, мисля, че отново стартира Рикъл като схема, но възможността... Повечето от тези мерки, които са свързани с саниране на жилища, с осигуряване на по-енергийно ефективно отопление, в най-лошия случай тези мерки се изплащат в рамките на 6-8 години, обикновено са в рамките на 4-6 години, някои дори по-кратко. И това е един период, в който съвсем спокойно при наличните обществени средства може да се осигури едно безлихвено финансиране, поне за тези първи години за домакинствата, така че те да могат с едни редовни, предсказуеми отчисления от бюджета си, да могат да си изплатят системите и да живеят по-комфортно, по-добре и да пестят енергия. И отново обръщам внимание на това, което ни показаха в италианския опит. На практика субсидиране, което е последващо в данъчни облекчения. Нали? Тоест пак има държавата, има механизми, с които може наистина да стимулира и да насърчава подобни политики. Не просто да... Сега не искам да отделяме внимание на Националната програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради, която би трябвало на практика да е подчинена
на програмите, които са свързани с подобряване на качеството на атмосферния въздух, макар че и двете могат и самостоятелно, и равностойно, но при всички случаи по-скоро интегриран подход би трябвало да се прилага. И не искам да казвам, въобще не искам да се спирам на коментари по тая програма, защото това е една много дълга тема и според мен е едно тотално разхищаване на ресурси от една бедна държава, но това е много дълга тема. Така че да се върнем на нашите гости и да ги експлоатираме максимално. Може. Да. Пак за термопомпите ще кажа нещо. Всъщност, ако става въпрос за многофамилни жилища, особено кооперации, може би не най-големите блокове, всъщност единствения вариант за термопомпи ефективен е с... ако цялата етажна собственост, цялата кооперация се включи, защото сондажа трябва да бъде в двор и това е доста добро решение всъщност. Ще погледна още малко по-напред в бъдещето, което в Западна Европа все повече навлиза. Това е сега на български, ще се опитам да го преведа, сезонно съхраняване на слънчева топлинна енергия в земята. Това всъщност са колектори за топла вода, такива каквито ги познаваме за подгряване на топла вода, които обаче вкарват топлината под земята в контейнери топла вода, които пък зимата се използват като, с топлообменник да подхранват с топлина енергия системата, която съществува. Тя обикновено работят комбинирано, може да е комбинирано с газ, с пелети и така нататък. Тоест, те зимата пак си греят, но тогава има по-малко слънчева енергия, която постъпва. Идеята е да се съхранява и това пак може да се случва само на ниво сгради. Това са обикновено сериозни контейнери, които се поставят в двора, така да го кажем, под земята, които съхраняват топлина, които аз очаквам доста бързо да почна да навлиза следващите 5-6 години, защото се доказват като доста ефективни. Сега се работи по изчистване на някакви технологични неща. Инвестицията и там всичко опира пак до инвестиция. Има добра възвръщаемост на инвестицията. Вече има проекти, които достатъчно дълго работят. Между другото има топофикации, които вече мислят за подобни системи. Комбинирана слънчева енергия за топла вода с съществуващата система газ. Нали? Така че на ниво, как да кажа, общинско решение, например, ако има топофикация, изградена мрежа, също може да се мисли за такъв вариант. Защото газта, да не се лъжем, тя е доста чиста от към фини прахови частици, но в същото време пък има азотни оксиди, които за сега не са проблем в България, но ако тръгнем към преминаване към газ, може да се окажем в ситуацията на западните държави, които рядко по-рядко имат проблеми с фините прахови частици, по-често с азотните оксиди, защото пък използват достатъчно много газ и разбира се и транспорта там също е фактор. Така че пак трябва да се мисли за някаква разумност, т.е. да не се втуруваме към газ, както по едно време се говори. Сега ще диверсифицираме и ще газифицираме всичко. Нали? Тогава ще имаме друг проблем. Примерно София е на ръба на азотните оксиди в някои от станциите. Т.е. ако вкараме повече газ, ще минем със сигурност нормите за азотни оксиди. Без да ясно дали ще вкараме фините прахови частици в норма. Да. Два бързи анонса. Аз оставам по време на вечеря. Ще отпътуваме с Асия утре сутринта чак, така че съм на разположение да си поговорим в по-неформална атмосфера по-късно, след като приключите вашата годишна среща. И съм на среща за въпроси. На въпросите, на които не мога да ви отговоря, ще ги събера и ще се опитаме в някакъв последващ момент да ви предоставим отговорите. Още един анонс, понеже това събитие е първо за годината, но колегите от EcoSvest ще организират още една среща, която ще бъде в началото на октомври. Голяма част от фокуса на тази среща ще бъде пак регионален фокус върху планираните проекти, свързани с енергийно ефективно отопление. Разчитаме, че ще има втори тур тази година на тази среща, на който може би нови интересни неща ще могат да бъдат показани, споделени. Тогава предполагам, че и Дени ще сподели първи резултати от програмата в Тузла. Това от мен. Да, може добре. Би трябва да ви оставим на вашата среща. Не, още нещо. Извинявам се. Колеги, имате ли познати миньори? Разговаряли ли сте с миньори? Не. Да, имаме тук няколко. Защо питам за миньори? Защото ако имате познати миньори, сигурно са ви казвали колко горещо става
все по-надолу и по-надолу, слизайки все по-навътре и по-навътре към земното ядро. Ние няма да стигаме с термопомпите до земното ядро, нали? Със сигурност. Но истината е, че температурата под повърхността, с която ние сме свикнали, е доста постоянна, най-малкото. И в тази връзка е въпросът ми към Денис. На каква дълбочина правите сондажите? Каква е традиционната дълбочина на сондажите, която достига едно умерено затопляне? Нека да не бъркаме нещата. Термалните помпи не използват геотермална енергия. Те използват постоянната температура, която се намира на тези нива под земята. Това е един вид обмен на топлина. Източника, който използвате, се затопля там и се връща обратно в къщата ви. Той се затопля под земята и температурата му стига с около 2 градуса. Така че това не е геотермална енергия. Всъщност, можете, ако имате поле, можете да издълбаете, можете да дълбаете в това поле и можете да дълбаете, но около метър и половина това е достатъчно. Или пък можете да дълбаете 10-15 метра. Колкото дълбоко вкопаваме и тръбите, за да не замръзва водата през зимата всъщност в определени региони. Много благодаря за това уточнение, защото понякога за термопомпите се говори като за нещо, което... нещо не е преведено ли? Има ли превод в слушалките? Да. Да, умишлено зададох този въпрос, защото много често се казва колко огромни, колко дълбоки са сондажите, колко скъпо е това и как това прави термопомпите абсолютно непригодни, едва ли не нещо, което е много скъпо струващо като упражнение. Така че много благодаря за този отговор, защото имаше нужда просто да тая митология да отпадне. Понякога не е толкова проблем цената, възможността да бъдат поставени. Например, аз живеех на място, което е под нивото на улицата и там машина не можеше да влезе за да изкопае. Тоест, има технически, или пък ако отдолу има водопровод, който трябва да бъде вреден. Тоест, по-скоро самото копаене не е скъпо. Нали? Това не е някакво такова, ако е на удобно място. Много беше хубава тази отправна точка, която Николай даде за многофамилните жилищни сгради и за възможността да се търсят общи решения за тях. Ето тук се потвърди, че термопомпите са, може би, най-подходящото решение. Да, етажната собственост като термопомпен кооператив. Да, заповядай. Какъв според вас е коефициента на полезно действие? Винаги ще и разликата? Се блъсквате с тези сезонни флуктуации, защото вие изкарвате от някаква друга среда тази енергия, която искате. И ако навън температурата е преходен сезон между 0 и 12 градуса и вие искате да си отоплите жилището, тя ще работи ефективно. Обаче ако стане минус 20 градуса навън и вие от тази среда на въздуха се опитвате да изкарате температурата, за енергията за отопление на жилището си, това КПД пада. Тоест лимитирана е от... Да, и пак, пак ще имате тези сезонни пикове. В най-тежката зима, за съжаление, пак ще ви е скъпо от това отопление. Yes. Докато ако термопомпата е на база на сондаж, вие стигате до тези постоянни температури, нивата с постоянни температури под земята. Аз имам предвид случай, когато няма възможност за сондаж. Да. Ами, сега, ако заменяте с такава термопомпа, т.е. това е един високоефективен климатик и заменяте маслен радиатор или духалка в домакинството, със сигурност ще сте много по-добре. Мисля, значително по-евтино ще отоплявате, но... Благодаря. Други коментари, въпроси?
македонския ни гост много малко го разпитвахме. Имате ли конкретни резултати вече от тая програма? Не още. Програмата ще бъде изпълнена тази година, ще бъде стартирана тази година. Сега събираме средствата за изпълнението и налагат се законови промени заради процедурата, субсидии, специфични конкретни мерки и затова може би програмата ще стартира през октомври или ноември. Искам само да добавя едно нещо, тъй като говорихме за термалните помпи и пелетите. Има една мярка, която даде резултати и това е изолацията на жилищата. Ако не знаете какво да правите, поне инвестирайте в подходяща инвестиция, защото имаме проекти, които използват 50, само 50% от обичайното количество въглища заради инсталираната изолация. Това е мерка, която може да се използва като отправна точка. Първо изолирайте и след което решете кой тип печка, отоплителен уред ще инсталирате. И в допълнение към това ще кажа, че можете да постигнете и 13% намаляване на разходите си за енергия, ако просто си промените поведението. Тоест, ако имате поведение и начин на мислене, които пестят енергийни ресурси, 13% намаление, доказано с изследвания. Така че понякога даже инвестиция не е необходима, за да намалите малко разходите си. Но, разбира се, с инвестиция най-добре. И много пъти коментираме откъде да започнем, като говорим за изолация на къщите. Най-голям топломен и най-голяма загуба на топлина от жилищата има откъде? От прозорците. Да. От прозорците. Над 50% може да има загуба на топлинна енергия от прозорците ви. Така че първата стъпка може да бъде тази. Или смяната на дограмата. Сега няма да ви казваме какво и как. Но тук ще си позволя да спомена нещо, което NFACT много пъти за тези, които са част от общинската мрежа за енергийна ефективност, екоенергия. Вероятно това е позната информация и го знаят, но за тези, които не са. NFACT няколко пъти предлагаха програма за подобряване на енергийната ефективност на жилищата стъпка по стъпка. Като това, върху което се акцентираше, беше, че ако хората в една многофамилна жилищна сграда си подменят самостоятелно дограмите, ползвайки някакъв фонд, който може да е заемообразно, може да е с частично субсидиране, то тогава тези хора могат да бъдат допуснати да кандидатстват за следваща стъпка, която е опаковане на сградата. Това, което е най-трудната част и което не можеш сам да направиш. Ако си сам в състояние да си смениш дограмите с качествени и ефективни, то много трудно е обаче да направиш опаковане само на твоята част от жилището в блока и тя да е достатъчно ефективна. Тази частична подмяна, нали, частично топло изолиране на отделни апартаменти всъщност е неефективно за тези апартаменти. Нали. Те не получават това, което биха могли, по простата причина, че съседите им не са направили такова. Така че можете да мислите и включително и по този начин. Не сте задължени да следвате програмите, които държавата прави. Можете да имате вашите програми, можете да мислите за това да насърчавате опаковането на сградата. В случаите, когато, разбира се, първо сградата е конструктивно и технически издържана, защото сграда, която ще пада, няма какво да я изолирате. Или? Първо тя трябва да бъде укрепена, но ако хората са успели да си сменят дограмите, можете да ги подпомагате в топлоизолацията, защото да се направи скелето, всъщност това е един от основните разходи. Нали, знаете, че общо взето разходите са 50/50 за труд и за материали, но има такива технологични проблеми, които се решават най-добре, когато се прави за цялата сграда. И затова това е верният подход. Така че стъпка по стъпка може да е подход, който да се насърчава в общинските програми и вие да финансирате някаква част или да предоставяте взаимообразно средство или каквото и да е. Тая национална програма ни разврати, защото хората свикнаха, да, извинявам се за израза, но е точно така, 100% финансиране,
в жилищни сгради, които си имат собственици, които си имат тяхната отговорност, със средства, които всички ние ще плащаме чрез нашите данъци. Това не са средства, които са по някаква програма или така нататък, това е заем. 2 милиарда до тук, канят се да вземат още заеми за същото нещо, за същото упражнение. И понеже тук всички сте представители на общини, знаете на всичкото отгоре как се случват пък нещата с самите мерки, които се изпълняват и така. Но това е една много голяма тема. Извинявам се още веднъж, че я захванах, но да, изкуших се. Имате ли още въпроси и нещо да споделите, да си излеете като мене някои негативни отношения и чувства по нашите програми и проблеми. Ако не, моля тези, които са членове на СЕКОП да останат. Останалите, благодаря ви много за участието.